манячето. Ай към Невена, ай към Невена. Бах ти зудо. Дай да снимам модератор. Няма. Какво правите, бе? Виж какъв крокодил. Пак си зубда. Вие в Невена джаба. Аз такова нещо не съм виждал, че... Айде, дай Невена. Не вече то живо виж, бърчи го излуго. Вижте, не вече гривничка това. Гривничка. Младец. Младец на главта ми. Бе, я го служи на маста. Седнал в чинията и с това се две. Ой, бах ти зуда. Това не е цялото, то беше... Ето е гривничка да... С това, с...